Здравейте! Аз съм Вики. И ние ще направим ново предизвикателство. Това е брашно долу. Сложихме дори захарни пръчици и долу има вода. Ще се намажем с това. Вече знаем какво да направим, защото вие ни помагате изобщо. Така малко по-разътъкнем. Ти взимаш първа. Виж как ти се... Виж, добрата. Тей. Къде да отида? Трябва да почва да тъй. Така. Да разбъркаме хубаво. Правя първия опит. Повечко. Трябва силно да натискаме. Виктория. Дай другата ръка да не си я мърсиш много, за да може да държим пулса. Ти се ме почти мърсна. Вече имате леко. Залепва като хората. Ще ви покажем след малко какво е станало. Спри го сега. Добре, така. Здравейте, ето ме и мен. Ето ме и мен малко, за да не съм умазана. Сега ще сприна и така. Гледаме някакви котки, които се бият. Тихо бе, Мега. Тихо. Ой, да съм им вече. А? Да съм им вече. Мега. Меги, милата ми тя. Ще ме купува. Апачи се събуди. Да? Добре, си го. Само да се снимам. Абе, що се намаза той, бе? Покажи на баба си. Покажи. Давайте. Аз съм малко повече. Кой е това? А? Вода. Иза. Като ви стане така, да ви се спове лицето, ще ви се изпълнат бръчките. Ай, сега ще ви да забавим. Да. Ей, тук е отметка. Едната. Тук е другата. Много малко. Много. Опитах какво е. Не. Аз какво ще кажа? Те гъмни. Виж къде съм подписал. Не. Чакаме се реда. Добре, чао! Кажи чао. До мислене, до нови срещи.